от най-известните манастири край Велико Търново е Килифаревският и дължи славата си на светите Одосий Търновски, който е негов основател. Но има още един манастир, основан от светите Одосий, последният, приютил светеца и неговия духовен син, свети преподобни Роман Търновски. За този манастир има само няколко думи в житията на двамата светци. Този последен манастир е посочен в житията като по-близо до Търново, отколкото Килифаревския. В изграждането му участвали и самият цар Иван Александър и болярите. Къде е последният манастир на светите Одосий? Той е бил на 20 поприща от Търново, в местността Остие или в местността Жлеб, от към Дебелец. И в този манастир той се преместил със свети Роман, пребивавал там почти 3 години. Каква информация може да ни дадат житията на двамата светци за този последен манастир? Нищо повече, освен че го е имал. Цар Иван Александър предложил това място. Там имало пещера, построили църква, килии. През 1363 година светите Одосий заминал за Константинопол, а свети Роман останал там за игумен. Последният манастир обаче няма име. Няма име и Килифаревската обител, въпреки цялата и грандиозност, описвана в житието и в томове научни изследвания. Мистериите на българското средновековие съвсем не са нашата цел, но без ключ към реалната историческа действителност никога няма да разберем какво всъщност се е случило преди 650 години. И дори защо последният Одосиев манастир е останал безименен. За щастие има вече една забележителна нова интерпретация на житието на светите Одосий. Тя е направена от архимандрит доцент доктор Павел Стефанов, преподавател в катедрата по богословие в Шуменския университет. И ние се срещнахме с него. Преди всичко трябва да бъде наясно кой пише жития, преди всичко в миналото, макар че жития се пишат и днес. Кой ги пише, с каква цел, защо ги пише и за кого е предназначен текста на житието. Тоест, за две думи, житието...